Започваме! Мале! Инсърджанти срещу трактори! Това ще бъде интересно! Така! Леле, мале! Ела тука, тракторче! Ще ви изнасиля всичките! Ако ви не ме изнасилите. Oh fuck it! Oh fuck it! Това е нещо между сумо, само че тия са с багери и... Не, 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 аз паднах веднага. Така, леле мале, време е за багерче. Знаете ли какво? Кофата нагоре или надолу? Кога беше? Кой беше той дето? Добре, чай ца. Не бе, пичове, не мен! Не ме изнасите мен! Ох, те са зад нас! Обърнете се! Шматки, обърнете се! Застанете в позицията танк! Позиция танк, дето да ги гребем. Чакай мен. Всички кофите надолу, кофите надолу. Да ги обръщаме. О, ето обръщам го. Така. Опитам се да го обърна. Ха-ха, айде. Изхвърча. Кофите надолу и дигате. Дигате когато се доближат. Така ще ги изметем. И то бързо. Уху-ху-ху-ху. Няма и сърджандите да бият. Просто те не знаят как да играят. Гледай са. Хе-хе, гледай как го дигам. Давай, мети го! Айде! Стой, дай, путай, путай, мен! А, фак! Хелп, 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 хелп! А така, не мен, не мен, мен! Тиам! Така, не, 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 а така! Който не знае как да си контролира кофата е така. О-оу, о-оу. Добре. Опитвам се да си измъкна от тоя капан и не знам дали ще успея успешно. Ох, фак. Добре, ами заедно с моя опит даже ще бутна един. А, няма да мога. Не, ще мога. Ще мога, ще го бутна. Айде бе, падай бе, блен. А, фак, фак. Кофа надолу, кофа надолу. Надолу, бутайте. Изгребете ги, не по дяволите, избутаме. Откъде намери тая мощ, бе, брат? А, жи, моля те, кой е най-добрият приятел? Кой ти е най-добрият приятел от пакта ми? Не знам. В момента не знам, май никой. Добре. Тия пичове видяха от нас, че си вдигаме кофите. Ама така на вас няма да ви се получи. Айде, багерчо! Ела тука! Не, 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 не! Не, не, не! Стига, стига! Защо? Пак жив съм, жив съм! Жив съм, бе! Yes, бе! Yes, бе! Yes, бе! Yes! Holy fuck! Излязох от дъното! Уу! О! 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 Фак! Не! Качика ме на кофите! Иска да ме изхвърлят! Помощ! Помощ! Тиам. Взимай багера, взимай багера, тупалке. Не, тупалката го прегазиха. Айде, давай, изнасяй го. Изнасяй файера. О, айде, загина. О, фак. Не, обръщат ма. Не, тупалката лети. Лети, лети тупалчица. Айде, давайте то так, так, багер, трактор са та. Изнасилайте, изнасилайте. О, фак, иска да му обърне. Знаете ли какво, аз ще засиля. Те не могат да ни хванат. Това е якото, че не могат да ни хванат. Хи-хи-хи, много сте бавни. Много сте бавни, бе! Като гледам... Не. Искам да го обърна. Не успях обаче. Не! Не! Как мога да игра с теб, като не съм открил? Ами, добави някой приятел, дето играе с мен. О-о, о-о, двете ме хванаха. Опа, или измъкнах се. Не, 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 брат! Не, не! Ох, благодаря! Пак се спасих някакво, не знам и аз как. Абе, монстър, какво правиш? Абе, тия са много, много, много гадни. О-о, о-о, о-о!
Баси тъпите багери. Спасете вас ето така. Save me God! Опитвам се да го изшивам този трактор, обаче не ми се получава. Ааа, как полетя! Моя ме бутна. А, фак, еба си багера! Не мога да го отместя! Фак! Бъгнах се! Няма мърдане! Няма мърдане! Заклещен съм! Помощ! Помощ! Илюминатите! Извънземните идват да ме вземат! Не мога да мръдна! Не! Не ще ме свалят! Не, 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 не! Напускам доброволно! О-оу, о-оу! Хе-хе-хе-хе-хе! Айде са! Не, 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 не! Е, това не е честно! Еее! Не, спаси ме! Помощ! Аз минавам под него! А, когато съм Господ! Аз съм шибан Господ! Аз съм шибан Господ! Е, и фак, вече не съм Господ! Не, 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 не! Спаси ма! Шубиха ми краката! Не! А, асистент! Жив съм е тау животно! Йес! Ха-ха! Йес! Ааа, това беше епично! Айде лагерче! А сега! Я ела те пиренца при батко! Ей сега ще те издосида сладко сладко! Йес! Джиджи, бичес! Печелихме! Уу! Мале, това беше мега напрегнато! Мега напрегнато! Йес! Джиджи, motherfuckers! Хай, Shadowlands! Здрасти! Кога ще е фен срещата на 24 и 25 юни? Няма умиране, много ясно! Не! Мъса, брат, мъса. Как ти се казват слушалките? Razer, Hammerhead. Shit on Rockstar. Shit on Rockstar. Мизерници, изедници. Изроди. Къде се засили, бе? Къде се засили? Къде ще ме буташ? Помощ! Помощ, бутат ма! А! Лета! Пакет! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Ами, ей са, ако те хвана! Само да те хвана! Мале! Ще обръщам, като как си обръщам палачинките на тостера! На тигана, все тази. Тостер, тигана. Същия гъс. Не ме бутай! Само не ме бутай! Ама ме бутат бе нагли създания! Айде отивай там! Отивай! Айде! Хлъзна ли се? Айде хлъзна се във фада! Отиде ли фада? Браво! Когато играта те мрази! О! Играта направо! Изнасилване! Така. Да изхвърлим буклука! Да го изхвърлим! Айде! Отиде ли си? Отиде си! Хубаво ли ти е сега? Отиде да береш чушки. Е сега назадна. Сега назадна ще те бутаме. Айде. Айде. А, фак. Бутай. Бутай. Айде. Пропадна ли? Пропадна. Хубаво ли ти е? Найс. Така. Сега ще се катеря върху него. Гледайте. Не, не. Не. Кенсър, чо! Не мен бутай! Не мен! А така, файра, файра!
Той не е файрът, но другия. А така, падна. Падна! Не му давайте! Yes! Yes! Айде! Така, долу е. Багера ми пропадна под земята. Колко яко. Значи играта наистина много ме мрази днеска, не знам защо. Защо ме мразиш? Какво ти сторих? Пич, бягай! Бягай! Ще те спаса! Стой! Стой на път! Атка! Ще те пазя вечно! Во веки веков! Само стой при мен! Ей! Добре ден! Смъртта ни раздели край! Останаха двама! Четирима на двама! Е, сега си брал лайката. Кофа надолу! Време за вдигане! И изхвърляне на букулка. Айде! Не! Мина под мен край! Носи ме! Ще ме отнесе на кино! Поднесе ме на кино. Ми, не знам, не съм сигурен все още. С зеления екран, гледай туториал в интернет, така не мога ти го пиша, има филтри. Така. Мале! Няма да бъда първи. Направо те почвам. Айде, трябваше да го изхвърлим тоя. Това трябваше вече да е изхвърлен. Давай! О, хладна факт, они! С какво ни? Бута, бе! Баси! Много гадно бутат. Гледай то! Инсърджента минава върху тях. Ужас! Твърде висок. Е сега, докато обърнат! Браво, бе! Изнасяне! Е така трябва да ги изнасяме. Един по един. Всички заедно. Давай. Бутай. Ние май ги сбутахме повечето. Не. Вижда как това пич ме бута само. Така ми да. Гледам повечето изпопадаха. Чайте да се засиля. Мини от другата стана така. А така. Засилвай. Трябва да се мущем под него. Той трябва да скачи върху нас. А така. Няма на къде да бягаш. И къде се качи? Къде? Шматка. Айде. Мале. Премазахме го. Направихме му много добра преса. Така. Остана един единствен пич, който смятам да бъде изметен. Ето сега. Ако трябва заедно с мен. Бай-бай. Полетя задъра. Най-накрая и ние спечелихме. Най-накрая. Как ти, Steam? Ще донейт на скинове, брат. Стима го има долу в описанието. Чай са. Ще дада стима за всички, които... Не знам дали го има долу в описанието, но по принцип трябва да го има. Или където и да било, но със сигурност го има в това. За всички, които ми нямат стима, може да влязат и да ме добавят. Или другото, което е да ми влязат в Steam групата. В Steam групата също каня хора. Защото знаете, че за CS-а може да се каня от Steam група. Така че влезте ми в профила и отстрани има Steam групата ми. И влезте в нея, Шпек Арми. Аз трябва да направя нова. Да не е тази Шпек Армито. Опа. Бай-бай. Аре да няма ли да спечелим скоро? О, пич, какво правиш тука? Деца. Yes. Ако спечелим, ще има още един финален. Така че не трябва да го губим.
Защо после не подсъкаш малко FIFA? Защото няма да има време, 12 часа трябва да съм приключил. Имам среща с един човек. И как съм написал, ще има изненади скоро. Така че... Нещо ми стана на крака. И куцам. Тихо, че на мен нещо коляното ми се прецака. Не, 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 не! Давам назад, без да искам! Без да исках да дадох назадна.